Здравейте, аз съм Тариос и добре дошли отново в The Clash's Tech. Както видяхме от краткото интро днес, ще си говорим за лаптопи. По-специфично Asus ROG Strix G17-2023. Пазарувайте от ArdesBG с промокода TheClashers за 3% отстъпка. Смартфони, лаптопи, компоненти за компютри, периферия и гейминг. Въвеждайки го всеки път, подкрепяте канала. Благодаря ви! След като преди известно време показах един доста по-бюджетен вариант на гейминг лаптоп, днес ще вдигнем летвата малко по-високо и ще ви покажа една доста по-мощна машинка, но и не особено бюджетна. Базовата конфигурация на Asus ROG Strix 2023 G17 е един мощен 17-инчов лаптоп, който под капака си има Ryzen 9 7845HX и RTX 4070. 16 GB DDR5 памет и 512 GB Gen 4 NVMe SSD, като тази мощ се използва да захранва 2K 240 Hz IPS дисплей. Сега, искаше ми се екрана да бъде от небила сериите на Asus, за тези от вас, които не знаят, това са мини-LED екраните на Asus, но това най-вероятно щеше да оскъпи машината изключително много, затова са останали с IPS варианта. Дизайнът на лаптоп определено си крещи, така да кажем, гейминг, с неговата елегантна RGB LED лента отпред и RGB клавиатурата със сигурност хваща окото, имайки предвид колко ярко е това RGB всъщност. Единственото нещо, което не е RGB в случая, е логото ROG отзад на капака на лаптопа, което така или иначе, докато играем, не мисля, че някой би му обърнал внимание. Asus отново залагат на стандартния SIF мат, като имат и части от лаптопа, които са малко по-екстравагантни. Пантите на екрана са солидно изработени и на мен това доста ми харесва. От към портове, очудващо за лаптоп имаме само от лявата и задната страни. Отляво имаме два USB тип-A порта с комбо жак за слушалки, а отзад имаме два USB тип-C порта с DisplayPort функционалност, пълноразмерен HDMI порт, RJ45 LAN порт и порта за зареждане. От дясната страна, както вече казах, нямаме абсолютно никакви портове и имайки пред размера, много щях да се радвам, ако бяха сложили един SD карт четец, но уви, няма пълно щастие. Цветовете на екрана също са впечатляващи за IPS, имайки предвид, че покриват 100% от DCI-P3 гамата. И имайки предвид 2K резолюцията на тези 17 инча, цветовете изглеждат наистина наситено. Сега, преди да пристъпим към тестовете на игрите, които съм ви приготвил, бенчмарковете, както и температурите, е време да погледнем какво има вътре в самия лаптоп и какви са нашите опции за апгрейд по-нататък. Отварянето на този лаптоп преминава доста стандартно. Това е нещо, за което трябва да внимавате за този лаптоп е, тъй като тук отдолу имате RGB лента. Тя е вързана към дъното и преди да вдигнете нагоре капака, трябва внимателно да премахнете кабелите, които са вързани към LED лентата. Така, които са? Ето тези тук, тези два такава. Сега, това вече е вътрешността на самия лаптоп, както може да видите. Изключително изчистено, всичко е в черно, така се каже, доста добре е направено. От към визия и функционалност със сигурност. Двата вентилатора на Asus, с които те много се гордят и смеят да твърдят, че са наистина изключително добри вентилатори. Тук са ни процесори и видеокартата, където и двете се охлаждат с течен метал, между другото, тук Asus не са използвали термопаста, както и вложки, така да ги кажа, към чиповете за VRM-ите и паметите са с метал отгоре, а не са просто с термовложки. Тук ние RAM памет имаме 2 по 8 на Samsung на 4800 MHz. Ако решите да апгрейдвате, ще трябва да смените двете плочки, ако искате да сложите 2 по 16, тъй като, както виждате, не е една плочка. SSD-то ни е на Micron 512 GB M2 Gen 4 SSD и имаме още един свободен слот за Gen 4 SSD, така че ако решите когато се купувате този лаптоп, че имате нужда от повече пространство, тъй като аз самия смятам, че 520 GB днешно време до никъде не стигат, хубаво е да се вземе 1 или 2 терабайта Gen 4 SSD и да го сложите на втория M2 слот. Пък в последствие, ако случайно и тези 520 не ви стигат, да смените 520-ката с нещо по-голямо. Тук ни е 90 Вт часовата батерия, която е напълно достатъчна за това звяр, на мен лично ми стигна, но ако решите да играете игри на батерия, не го правете, защото така иначе няма да можете да използвате пълния потенциал. Ами това беше от бързия преглед на вътрешността на лаптопа.
На мен лично изключително много ми харесва как са постъпили Asus с него. Функционалността на самия лаптоп наистина е на много високо ниво. Пък имайки преди, че лаптопа струва над 4 бона, ами не съм очаквал и по-малко, макар че днешно време съм виждал и по-фрапантни случаи. Ами това беше вътрешността, пак казвам, време е да преминем към останалите неща за самия лаптоп. След като обсъдихме интериора, малко-малко преминаваме и към тестовете, но преди това нещо, което забравих да спомена. Както видяхте в интериора, имаме 2 по 8 плочки RAM памет, т.е. ако решите да апгрейдвате, трябва да сложите 2 по 16. За жалост, лаптопа поддържа максимално 32 ГБ DDR5 памет, така че не можете да сложите 2 по 24 или пък 2 по 32. А и варианта на 470-ката е 140 ватовия. И след като изяснихме тези подробности, време е да преминем към гейминга. Както обикновено, започваме с Assassin's Creed Valhalla. Тук на Ultra High Preset лаптопа успя да изкара 83 средни FPS и 60 минимални, което според мен за 2K резолюция е напълно нормално. Shadow of the Tomb Raider, максимални настройки с включение Ray Tracing и DLSS. Тук имаме 104 средни FPS и 74 минимални. God of War на ултра настройки. Успяхме да изкараме 70 средни FPS и 46 минимални. Тук разбира се сме с включен DLSS на Quality и нямаме Ray Tracing. Call of Duty Modern Warfare 2 Extreme Preset с DLSS на Quality имахме 108 средни FPS и 67 минимални. Тук съм длъжен да отбележа, че сме с DLSS 2.0, а не 3.0, защото 3.0 решиха да го имплементират само в Modern Warfare 3, където има и Ray Tracing. Едно ново заглавие, което реших да включа, е Avatar Frontiers of Pandora. Една игра, която лично на мен много ми допада, но бих казал, че е доста тежка. На хай настройки с FSR 3.0 и AMD Frame Generation имахме едва 109 средни FPS и 78 минимални. Сега, тук може да ви се е сторило странно, но да, тук не използваме Nvidia DLSS, защото специално за тази игра работи по-зле от FSR и Frame Generation на AMD. Което лично мен не ме очудва, все пак Avatar е AMD заглавие. Spider-Man Remastered, Very High Preset, включени Ray Tracing и DLSS плюс Frame Generation, изкарахме 125 средни FPS и 80 минимални, нищо странно тук. Hogwarts Legacy, ултра настройки плюс включени Ray Tracing на Ultra, DLSS и Frame Generation, имаме 98 средни FPS и 52 минимални. В Star Wars Jedi Survivor, където на хай настройки, отново сме с включени RTX и DLSS 3.0 и Frame Generation, имахме 80 средни и 60 минимални. И накрая завършваме с още едно ново заглавие, а именно Alan Wake 2, където имаме наличени DLSS 3.5. Тук ако включим всичко на макс, разбира се с DLSS и Path Tracing, на тази 4070-ка е малко трудно да насмогне и имаме 40 средни и 30 минимални FPS. Тук наистина, ако искате да играете нормално, ще трябва да е без Path Tracing-а, където имаме 66 средни и 48 минимални FPS. Играта наистина изглежда много яко, обаче си тежи и то бая. И за феновете на 3D Mark бенчмарковете можете да видите резултатите от тестовете на вашите екрани. Общо взето към производителност, тази 4070-ка се справя сравнително добре за 2K резолюцията. Да, в повече AAA заглавия, ако искаме да имаме над 100 FPS, малко трябва да намалим настройките. Но примерно при шутъри като CS2 и Valorant няма да има никакъв проблем да изкарат да се насладите на тези 240 Hz на екрана. Сега обаче нещо, което трябва да спомена за Valorant, ако наистина искате на този лаптоп да играете Valorant, ще трябва да минете през едни, така да кажа, сложни процедури за пренаписване на някои регистри, тъй като Riot Vanguard прави така, че в момента, в който пуснете играта, и ви изключва клавиатурата. Това, за жал се оказа, че не е частен случай и много хора се сблъскат с този проблем, даже и при настолни клавиатури. Така че имайте го предвид, ако искате да играете тази игра, ще трябва да премените през някои процедури, които може да ми пишете, за да ви ги пратя, тъй като ако трябва да говоря в момента за тях, ще отнеме наистина много време. В случая Asus нямат абсолютно никаква вина за това нещо. Но взете му кажете Riot Games и това е. Малко-малко вече навлизаме и към крайното ми заключение за днешния продукт. Обикновено знаете, че аз съм човек, който не обръща много голямо внимание на маркетинга на дадено устройство, тъй като в доста редки случаи то отговаря 100% на истината. За мое огромно очудване обаче този път Asus са решили да направят точно това, което са написали, че ще направят. И нещата са така, както ги казват. Най-странно ми беше това, че казват, че вентилаторите в покой и лека употреба не се завъртат, т.е. стоят на 0 децибела. И всъщност наистина излезе точно така.
Да, по този начин, между докато браузвате или вършите някакви леки работни дейности, процесора работи на 85 до 90 градуса температура, но пък наистина лаптопа е абсолютно безшумен. Ако пък шумът не ви пречи, може преспокойно да минете в турбо режим, където вентилаторите работят между 50% и 100% от техния капацитет, като температурите на процесора ще бъдат около 65 градуса. А по време на гейминг, можете в момента да видите на вашите екрани какви са температурите отново в турбо режим. А междувременно, най-горещата точка на корпуса на лаптопа е около 43 градуса, докато WSD секцията от клавиатурата стои сравнително хладна, даже и след няколко часа гейминг, което бих казал, че е наистина впечатляващо. С тази Ryzen 9-ка лаптопът е и един голям звяр от към продуктивност, така че най-вероятно повечето хора, които взимат този лаптоп, може би ще наблегнат точно на това. Да, нямаме OLED или мини LED екран, но както казах по-рано, IPS дисплея е с наистина топ качество и цветовете са определено на ниво. А и за цената си от 4300 лева, не мисля, че бихте могли да си намерите Ryzen 9 с конфигурация от 4070 и OLED или Mini LED дисплей. Това най-вероятно ще струва 5 бона и нагоре. Големият минус, както споменах по-рано за мен, е липсата на SD карт четец, независимо от това, че всъщност лаптопа е наистина доста голям и мястото със сигурност не е проблем. Цялостно обаче лаптопът се представя наистина много добре, като по-голямата част от минусите всъщност са софтуерни недоразумения, които по един или друг начин могат да бъдат отстранени. За жалост това днешно време се случва доста често, независимо дали става проза на столни компютри или лаптоп, поне в моята сфера на работа. Да, ужасно досадно от гледната точка на обикновен крайен потребител, но имайки предвид, че знаете, аз тествам устройствата по много различни начини и далеч над това, което един крайен потребител би тества, затова и давам различни примери. И ако имате някакви затруднения в нещо, преспокойно може да ми пишете в Discord или по имейл. Ами, това беше от мен за днешното ревю. Надявам се то да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, знаете какво направите. И въпросът ми към вас, който искам да напишете долу в коментарите, колко пари бихте отделили вие за гейминг лаптоп или сте си от хората, които си предпочитат на столните компютри. Благодаря ви, че гледахте. Аз съм Тариус. Чао и ще се видим в следващото видео.